Здравейте, казвам се Десислава Митева. Наскоро инвестирах в закупуването на имот в Бургас. Идеята ми е да го давам под наем. С това видео искам да ви покажа малка част от детайлите по обзавеждането на жилището ми. Сега ще отидем първо до Мьол Макс. Там ще ви запозная с Галина Георгиева, проектант на кухни. Силно препоръчвам. Здравей, Гале! Сега трябва да те намеря къде ти. При толкова много проекти нормално е. Ето. А и това е твоята кухня. Така, приятели, това е кухнята ми. Ще бъде. Да, цветовете са малко по-различни от реално, когато се монтира. Но много скоро ще видите в готов вид. Наистина много ми помогна за кухнята. Благодаря ти, Гале. За нищо. Не, наистина всички мои на другия претенции. апартамент пак ще ги изтърпя. Добре, чудесно. И пожелавам ви хубав ден. До Чао. скоро виждане. Приятели, ако ви е интересно това видео, може да го изгледате до край. Сега ще отидем до магазин Гломан и ще видите какво си харесах оттам. И така, влизаме в магазина. Истината е, че ползвам вече многократно услугите на този магазин. Вкъщи съм ползвала, в офиса и сега в новото жилище. Много съм доволна. Изключително бързи, експресни са. Имат голямо разнообразие от ламинати. Сега ще ви покажа ламината, който аз си харесах. Ламинат е 10 мм, изключително качествен. Ако решите да си поставите, гледайте да е с голяма дебелина. Цветът е много естествен, наподобява дъб. Много приятен за окото. Изключително съм доволна от дамата, която работи в магазина за бои. Освен, че има усет към цветовете, ме насочи професионално как да избера цвета на мебелите, за да може да се контрастират добре с цвета на стените. За съжаление няма как да покажа в момента магазина за бои, тъй като вътре се извършва ремонт. Мога да покажа адреса къде се намира и естествено цвета, който си харесах. Води се светло-бежово, неутрален цвят е, матиращ ефект. Това, което ми обясни дамата от магазина е, че когато е матирана боята, не се забелязва толкова, ако има някакви неравности по стените. Много лесно се мие, ако нещо се изцапа. Не остават следи след това. Скъпи приятели, това е от мен. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, може да ударите един лайк, да ме последвате във Facebook, Instagram и YouTube канала ми Десислава Митева. До нови срещи! Чао!